السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Преди 11 години дойдох тук и времето минава много бързо. Бяха децата, сега са млади. Много бяха такива, които станаха родители с много неща. Бог благословил на джамата тук с джамията. Сега много голям хол и офиси и библиотека и другите удобства са направени тук. И така и пред джамията, които купуваха къща, това също станаха голяма. Там има за мисионер и има гастхаус и другите офиси. Те са благословите на Бога. Ако вие сте много станахте хора и имате много пари с средствата, Бог е благословил на джамата, тогава наистина ние трябва да бъдем благодарени на Бога за тези неща. Как да бъдем благодарени на Бога? И какво са условията да станем благодарни? Ние вярваме в имама на времето и имаме доверие в това нещо, че ние вярваме в онзи човек, за който пророк саллаллаху алейхи ва саллям е казал, че ако вярата ще пристигне до звездата Сурая, той ще докара обратно на земята тази вяра. Тогава ние, нашите мисли трябва да станат като истинските вярващи. Ние с благодарността на Бога и само да казвам с устата алхамдулилlah, да не се радваме. Но трябва да гледаме дали ние подчиняваме заповедите на Бога, дали ние прекарваме нашия живот така, както което е животът на един вярващ и за който Бог е обяснил и пророк саллаллаху алейхи ва саллям е обяснил. И това учение с ясни думи е показал в нашето време обещания Месия алейхиссалату ва салам. Аз по тогава време казах на ахмадите, които живеят тук, когато преди дойдох тук, преди 11 години, и много пъти
посветвам на вас за тези неща. И Бог ни е дал едно благо нещо, като МТА, чрез което моите проповеди пристигат до всеки Ахмади. Само условието е това, че той да бъде готов да ги слуша. Аз казах, че Бог на вас и на вашите приятели дал възможността, че вие станахте Ахмади. Това е благословие на Бога. И Бог заради някаква добрина ви е благословил. Но да продължават тези благослови над вас, да напредете в тези добрини. И това също е задължително да имате промяна в състоянието си. Иначе вие трябва да помним, че ако ние ще спираме или в религиозните неща не се обръщаме вниманието, тогава ние на нашите деца ще отдалечават от религията и те няма да получават това благословие на Бога, за който е предсказал пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че обещания Масия алейхи салам да вярваме в него и да имаме вяра в него. Техните прадядовци, на които станаха Ахмади, ако техните потомства ще отдалечават от религията, тогава те няма да получават тези молитви, които техните прадядовци се молиха. Бог дава награда за добрината и наистина дава наградата, и потомствата също получават част от това и с благословите на Бога. Но с това Бог също казва, че вие да поправите своите дела, че да продължавате да получавате благословието на Бога, на който прадядовци станаха Ахмади. Тези хора изпълниха своята дума за бейт и отидоха в следващия живот. С тази молитва те отидоха тук, че техните потомства да продължават да избъдват този договор, който те правиха с Бога. И много от вас са такива, които трябва да всичките трябва да разгледате дали ние изпълняваме този договор, за който нашите прадядовци казаха на нас, или този път, на който нашите прадядовци искаха ние да вървим. И трябва да гледаме дали наистина ние изпълняваме нашия договор за бейт или само саме на религията на своите прадядовци. Само с отношението за роднина или за обществото сме в джамата. И така, онези, които сами станаха Ахмади, те трябва да разгледат, че дали ние в нашата вяра да опитвахме да напредваме или нашите дела да станат по-хубави, да продължаваме така, или това беше само едно желание, че ние станахме Ахмади и гледайки нещо станахме Ахмади и сме на същото място, където започнахме да вървим към Бога. Тогава има полза от тези неща, когато нашите стъпка и всяка стъпка ще продължи към развитието. Онези хора, които приселиха тук в такива държави, които имат развитие, те постоянно трябва да разгледат, че в тези удобства да не отдалечават от религията.
и вземайки неща от европейско развитие, да не забравиха от своята религия. С благословието на Бога, тук Косово и от източна Европа хора също живеят, които станаха Ахмади. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, те вярваха в слуга на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Те също трябва да помнят, че Бог ги е благословил. И различни хора тук са от различните професии, които станаха Ахмади, или те са от родинни Ахмади, дали те са приселили тук или живеят тук. Всички трябва да се обръщат вниманието към тези неща, че сега те трябва да опитват да продължават да прекарват своя живот чрез учението на исляма, че те да станат на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, на слуга на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, правейки неговия бейт, да бъдат свързани с него. Както ви казах, че дали сте родинни Ахмади, или сте нови Ахмади, или стари Ахмади, всички Ахмади, мъже и жени, трябва да разгледат, че дали те изпълняват своя договор за байт или опитват да изпълняват този договор. Дали тези задължения, които обещания Масия алейхи салату ва салам ни е дал, дали опитваме да ги изпълняваме, дали да правим нашето състояние като учението на обещания Масия алейхи салату ва салам, дали ние на нашите деца така възпитаваме, че те да правят своята религия над своя материалния живот и от началото те да имат това възпитание. Дали нашите дела са чрез учението на исляма и са пример за нашите деца, дали нашите молитви и нашите всичките дела са за Бог и за неговия пророк и са като те научиха на нас тези неща. Всеки от нас трябва да разгледа в себе си и той може да гледа, че той къде стои. В дълбоко да знае тези неща и да имат добри примери за себе си. Нас пророк обещания Масия алейхи салату ва салам ни е посветил. Сега няколко неща ще ви представя, които обещания Масия алейхи салату ва салам изисква от нас. В един събор, посветвайки на своя джамаат, с много болка обещания Масия алейхи салату ва салам казал, че е задължително за нашия джамаат, че в това време, където има тъмнина и заблуждение и хората отдалечават от Бога, те трябва да се страхуват от Бога. Хората са такива, че те не знаят за заповедите на Бога. Те не знаят за правата на другите хора. Нито изпълняват своите права и нито помагат на другите и нито изпълняват завещенията. Те само работят за материалните неща. Когато има малко, няма развитие, тогава те изоставят религията. Те не правят религията над материалните неща. Те опитват да пазят материалния свят, изоставяйки религията. Те не изпълняват правата на Бога. Ако има вреда в материални неща, те изоставят своята религия и не изпълняват заповедите на Бога. Така той продължава, че в жалбите и има кафки и когато има
завещание за след смъртта на някой. И сега пак продължават тези неща. Заради алчността те отнасят към един на друг. За човешките чувства срещу тези неща, те са много слаби. Тогава време, че те са много слаби, Бог е направил те, но когато слабостта отчезва от тях и имат възможността за грях, веднага вършат грехове. Ако те не вършат грехове, не само заради това, че вършат добрини, само заради това, че нямат кураж, само имат страх. Но когато изчезва този страх, тогава веднага започват да вършат грехове. В нашето време всякъде гледате, че хората не се страхуват от Бога и няма истинската вяра. Но Бог желае така, че те да се страхуват от Бога, както трябва. Това семе за вярата и за да се страхуват от Бога. Бог иска, когато Бог гледа, че сегата реколта ще бъде, няма да има развитие, тогава той прави нова реколта. Както Бог е казал: инна нахну наззална зикра ва инна лаху лахафизун. Много традиции също има и други баракати, но в сърцата вяра и няма действата, делата не са свързани с вярата. Сега това е състоянието на мусулманите в света. Той каза, че Бог ми е изпратил за това, че тези неща отново да имат в хората. Когато Бог гледа, полето е празно, тогава Бог е искал. Той не желаел това, че това полето да бъде празно. Бог е искал това, че това поле изчезват добрини и сърцата на хората са празни от страха на Бога. Тогава, бъдейки мило с хората, Бог не е искал това, че това поле да бъде празно и хората да отдалечават от религията. Затова срещу тях Бог е направил един нов народ, който са живи хора. Затова нашия проповед е, че хора да имат страх от Бога в своя живот. И ако ще разгледаме, това не е състоянието на по това време. Както преди ви казах, когато обещания Масия алейхиссалату вассалам е завещавал на своите хора, но сега в нашето време ние гледаме същите неща. Колко са от нас, които че подчинява заповедите на Бога, на другите да изоставяте, ние, които сме в бейта на обещания Масия алейхиссалату вассалам, колко са такива хора. Трябва да разгледаме себе си. Бог казва, че аз създадох на бесове и на хората, те да се молят. Дали ние, изоставяйки своите материалните неща, да се молим и даваме ятва за нашия материален свят, или е обратно, или нашите молитви, че ние даваме ятва на своите молитви заради материалния свят. Има и такиви, ако се молят на времето, тогава не се молят както трябва. Онези хора, които не вярват в обещания Масия алейхиссалату вассалам, в тях също има такиви. Отношение към хората, Бог казва, че да бъдете милостиви и добри с тях. Но много са такиви, те не отнасят с добрина,
те вземат нещата на другите. Има и такиви, които ако има вреда в материалния свят, че те са много чувства болка, но когато има вреда в религията, те нищо не чувстват. Много от нас са такиви, които нямат контрол на своите желания. За малки неща се ядосват. Ако другите така вършат, ние може да казваме, че те са неграмотни хора. Но ако някой от нас върши такава, тогава то е много ялко нещо. Затова всеки от нас трябва да разгледа себе си в тези неща. И на обещания Масия алейхи салату ва салам тези думи винаги да бъдат пред нас, че Бог е направил, искал да направи един нов народ за живите хора. И ние сме, които правихме бейт да станем този народ. Затова да продължаваме да извършим добрините. Ние трябва да обръщаме вниманието към тези неща, че да станем живи и да станем част от живия народ. И обръщайки внимание към това, че напътствие е свързан с страха на Бога. Когато няма страх, когато човек не опитва с труд, заради религията не дава жертва, до тогава няма напътствие за него. Зато обещания Масия алейхи салату ва салам каза, че онзи човек, който се страхувайки от Бога и търси неговия и опитва да търси неговия път и се моли, че Бог да улеснява този път на него, тогава Бог чрез своя заповед валлазина джахаду фина ланахдияннахум субулана, онези, които опитват да се срещнат с нас, ние напътстваме на тях. Да търсим пътя на Бога, те опитват и се молят, че техните грехове да изчезват от тях и да имат връзка с Бога, както Бог е казал в Корана. Да цитирах този стих, че ако ще питвате по пътя на Бога, тогава Бог ще ви покаже своя път. Чрез този стих той, вземайки ръката, показва правия път и така помага на този човек. Но ако сърцето ни са пълни с тъмнина и от езика не се моли и има грехове, тогава това не е молитвата. Ако сърцето е в тъмнината и от езика излизат думите за молитвата, но с много труд излизат тези думи за молитвата. Докато е въпроса за вярата, за показване, това е вяра, че ние сме мусулманин, алхамдулилlah, имаме вяра, алхамдулилlah, че не правим равен с Бога, това е всичко правилно с вярата, но с действието какво показваме, че ние правим равен с Богата, произвеждаме новите неща в религията. И ако такава състояние има, тогава тази молитва няма да бъде приета. Каза е, че какво е това желание, че резултат няма. Ако такава желание има, тогава трябва да тогава не идват добри резултати. И ако такава състояние има, тогава това не е желание, това не е молитва от сърцето. Да получаваме благодат на Бога и да продължаваме да подчиняваме неговите заповеди, това не е молитва за това нещо, защото резултат не е добър. Затова това е много ясно нещо, че ако няма добър резултат,
тогава ние трябва да разбираме, че ние сме слаби и нашите молитви са слаби. Ние не знаем как да се молим. Ние не продължаваме да вървим към нашия Бог. Той каза, че докато човек няма чисто сърце и с желанието и с надеждата и всичките затваряйки тези врати, докато не се моли само на Бога, до тогава няма да има помощ на Бога за него. Но когато той се наведа към вратата на Бога и се моли на него, и това състояние на човека получава благословие на Бога. Когато човек изоставя всичките своите желания и отива на вратата на Бога и се моли на него, тогава това състоянието, което получава помощта на Бога и благословието на Бога, и така получава милостта на Бога. И така човек получава благодат на Бога. Той каза, че Бог от небето на сърцето на човека, Бог гледа в сърцето му. Да не мислете, Бог не гледа. Седейки на небето, Бог гледа какво има в дълбоко в сърцето на човека. Ако където има тъмнина в сърцето или човек прави равен на Бога, тогава неговите молитви и всичките неща, Бог се обръща на неговото лице. Затова да опитваме нашето сърце да стане чисто от всичките неща. Никъде не трябва да има тъмнина. Никъде в нашето сърце да прави равен с Бога. Да не произвеждаме нови неща в религията. Ако така, тогава всичките молитви са истинските молитви. Не са всичките молитви. Тогава Бог се обръща тези молитви на лицето на човека. Когато човек Бог гледа, че сърцето е чисто, всичките желания и грехове, тогава бъдейки благословен с него, Бог сам става неговия Бог. И когато сърцето става чисто, когато човек върши всичко заради Бога, тогава Бог помага на него с всякакви начини и помага на него с всичките неща. За истински Ахмади трябва да пречисти своето сърце от всичките неща, всичките грехове и новите неща в религията. Онези хора, които казват, че ние много се молихме и много дълго време се молихме и не са прияти при Бога, те трябва да гледат своите сърца. Трябва да разгледат, че дали те не правят равни с Бога, да не произвеждат новите неща в религия, или дали те вършат такива неща, на които Бог забранява. И на друго място обяснявайки, че как да има страх в Бога, и този джамаат Бог е направил за това, че ние да правим тези неща. Обещани Масия алейхи салату вассалам каза, че Бог иска това от този джамаат. И той е показал на мен, че няма страх в сърцата за Бога. И този джамаат Бог е направил, че да имаме страх от Бога. Трябва да помним това нещо. Хората с ясни неща вършат грехове и живеят с грехове. И има и онези, които с грехове, те мешат тези грехове със своите дела. Те не знаят, че ако с хубава храна има отрова в малко отрова, това ще вреди на човека. Много от нас са такива, които вършат добрини, но и вършат такива грехове, които ядат нашите добрини. Той каза, че ако има добра храна и много хубава храна, ако малко отрова ще сложим, това ще стане отрова. И има и такива, които вършат малки грехове за показване, които са много такива грехове вършат. Бог желае сега, че
че той дава пример на хората как да се страхуваме от него. Затова той е направил този джамат. Той иска чистота и той иска един чист джамат. И да показвам пример. Затова ние трябва да разгледаме себе си дали нашето състояние е такава, че ние се страхуваме от Бога и даваме добър пример на другите и другите да научат от нас. И всеки от нас може да гледа тези неща, обяснявайки тези неща, че вие на своя джамат как искате да гледате. Той каза, че Бог е направил този джамат със своята ръка. И гледаме, че много хора идват, те само имат желание в своите сърца. Бог е направил този джамат система, те хора да се страхуват от Бога и един джамат да стане такиви от тези хора, да поправят себе си. Но въпреки това има и такиви хора в нашия джамат, който има свои желания за добрина и да имат страх. Те не искат тези неща. Те имат своите някакви желания, за които те идват в нашия джамат. Когато изпълняват тези желания, той казва, че каква вяра, и изоставяйки тази вяра, те се обръщат обратно. Но срещу това, ако ще гледаме живота на последователите, там няма един от тях, който е вършил такава нещо. Нашия бейт е бейт за прошката. И то е бейт за прошката, че човек да иска прошка за своите грехове и да прави договор с Бога и да се моли, че ще върши добрини. И последователите, които правиха бейт, че ще дава своя живот по пътя на Бога. По това време беше джихад за сабията. Затова винаги бяха готови да раздават своя живот. На една страна те правиха бейт, на другата страна всичките своите пари, уважение и живот и пари дадоха по пътя на Бога. Всичките изоставиха заради Бога и религия, че така показваха, че нямат нищо за тях. И така и техните всичките желания бяха свързани само с религията. И уважение и почит, всичките тези желания изчезваха от тях. Те нямаха за себе си нищо. Нито те желаяха почит за себе си и нито други неща за себе си. Нито желаяха много високо място. Само искаха, че ние заради исляма своя живот, пари и почит и всичко да даваме жертва заради религията. Ние също правим такъв договор, но има и такива хора, от задължените хора, които желаят само някакви постове, че за малко нещо те показват, че те са велики от другите. Ако тези постове има, че те да бъдат благодарени на Бога и повече да жертва за религията, те не обръщат внимание към това. Само знаят, че те имат постове. И постове трябва, хората, които имат тези задължения, те също трябва да мислят. Кой знаеше, че ние ще... Никой не знае ли последователите ще станат царе и владетели или ще победят някаква държава. Арабите не мислиха тези неща по това време такова нещо. Те не знаеха тези неща. Те изоставиха всичките желания. И на всяко време те и бяха готови да приемат всичките болки по пътя на Бога. Те не искаха почит и уважение. Те не искаха постове. Те не искаха почит. Не искаха уважение. Те само искаха жертва. И в това беше вкус за тях.
той каза, че винаги бяха готови да ядат своя живот. Винаги тяхното състояние беше, че те изоставиха този живот. То е друго нещо, че Бог ги благословил. Те бяха готови да дават всяка ятва, но Бог със своята благодат толкова ги е дарил, че онези, които всичките неща ятваха по първия път, те той ги е дар много хиляди пъти повече ги е дал. С много болка за нашия характер да вършим добрини, да изоставим грехове, обръщайки нашето внимание към това. Обещание Масия алейхи салату ва салам каза, че онзи човек на своя съседник и дава добър пример, че преди какво беше и какво е сега. Това е едно чудо, показва той на своите съседи. Ако ние станахме Ахмади, ако те гледат промяна в нас, тогава всеки Ахмади на своя съседник така отнася, че той да очудва, че той не е обикновен човек. Това той показва едно чудо. Той върши такава работа, и гледайки хората се очудват. Той каза, че това действа на съседника. И заради тези добрия характер, това действа на съседника. И много с добър начин това действа на него. В нашия джамаат обвиняват, че ние не знаем, че какво развитие имаме, че те казват, че ние сме заблудени, че враговете, той казва, те обвиняват на джамаата. И така обвиняват, че какво развитие имаме, кога станахме Ахмади. Лъжа, измама и ядосване, същите неща има тези хора. Той каза, те не се срамуват, че човек мислейки добрини дойде в тази система. Онези хора, които станаха Ахмади, то те трябва да срамуват, че мислейки добрини той стана Ахмади, или гледайки на онези и някой стана Ахмади, мислейки, че учението на джамата е добър. Както един добър син показва добрина на своя баща, и така и един човек, който е подчинява е добър син, той показва добрина на своя баща в света. Онези, които прави бейт, той също е като един син. И така той обяснява, затова пророк саллаллаху алейхи ва саллям, неговите жени, Бог им е казал уммахатул муминин, майки на всичките вярващи, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че той е баща на всичките мусулмани. Ако неговите жени са майки на вярващите, тогава той е баща, саллаллаху алейхи ва саллям, е баща на вярващите. Че един баща е, чрез който синът идва в света. Всеки има баща. Родителите докарват тази душа или това дете в света. И детето идва в този свят чрез родителите. И така има живот. И той получава този живот чрез един баща, но духовен баща. И срещу има това, той взема на него обратно на небето. И материалният баща докарва в живот, в
на земята, но духовен баща го взема и взема го обратно към Бога, че напътства на него към Бога. Дали вие имате интерес, че някой баща никой баща ще желае, че те хората да не отнасят добро с неговия баща. Затова, както преди ви казах, вашите примери такава да станат, че да дадат добър пример на другите и нито да вашия баща да на него обвиняват хората. Онзи никой син не желае, че хората да не искат да обвиняват неговата баща, ако той пие алкохол или върши добри лошите неща или играе кумар или другите неща. Тогава един вярващ баща никога не желае това, че неговия син така да върши. Има и такива грехове, че не мусулманите също не харесват. Че да пие алкохол и така хора да обвиняват неговата баща. Аз знам, че никой не е в света, че той да желае такива неща. Но когато този син не починявайки своя баща, върши такава, тогава хората обвиняват и обвиняват на баща му. И ще говорят срещу него и срещу баща му. И хората ще казват, че той е синът на онзи човек. Че синът на този човек върши такива грехове. Тогава това лош син така прави, че хората обвиняват неговия баща. И така и когато един човек става ахмади и не дава почит на този джамаат и върши грехове, тогава има наказание за него пари Бога. Защото той не само върши грехове за себе си, той дава лош пример на другите. И спира на другите хората да бъдат напътствани. И така той обяснява тези неща, че докато имате вие сила да искате помощ от Бога и със своите всичките сили и да изоставяте своите всичките грехове, където нямат сила, там да се молите на Бога. Защото чрез страх, ако ще вдигнете ръцете за молитвата, тогава те ще бъдат пълнати с милостта на Бога. Да опитвате, да не мислите, че няма да стане нищо сега, да се молите. И толкова трябва да се молите, че безкрайно да се молите. Но с истинското сърце да вдигнете своите ръка и така да се молите с истината, гледайки на своето сърце. Дали това е истината? Това аз искам от Бога и желая от Бога. И така, ако ще стане, има истина в сърцето и така той вдига своите ръце за молитвата, така се навежда пред Бога, тогава Аллах ще даде награда на тези ръце. Аз с опит ви казвам, че Бог е приел хиляди молитви и продължава да приема хиляди молитви. И така каза, че това е истината, че ако един човек има милост за другите, няма милост за другите хора, ако няма тази сила, тогава той е съперник. Ако аз ще гледам един път, където има добрина, това е мое задължение, че да казвам на другите хора, че когато гледахме един път, тогава ние станахме Ахмади. Затова това е нашето задължение, че извиквайки на другите хора да казвате, че елате тук.
да поправите своя живот и следващия живот. Да не мислите това, че дали някой върши вярва в това или не. Нашата работа е да ги извикаме, да поправим на хората, дали да не гледаме, че дали те вярват или не. То е разучете на парсийски стих. Дали някой слуша или не слуша, аз продължавам да ги посветвам. Давайки добри примери, ние така да продължаваме да проповядваме. И това е задължително на всеки Ахмади. Ние трябва да обръщаме нашето внимание за тази работа. Ще дойде време, когато хора ще слушат. Но както обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, ако никой не слуша, пак ние трябва да продължаваме да проповядваме. Но с това, както той каза, че бъдейки в неговия джамаат, ние трябва да дадем добри примери на другите. Така хората ще се обръщат към нас. За нашето състояние да бъдат добри, той посветва на нас в едно откровение, че това беше за чумата, едно откровение на арабски език. Това означава, който ще бъде в твоя дом, той ще бъде спасен. Но има други думи също, са свързани с това, че онези хора, които мислят, че те са по-велики от другите, имат гордостта, така обяснява обещания Месия алейхиссалату вассалам, че те не подчиняват както трябва. И само онези ще бъдат, които ще с добър начин подчиняват. И така той казва, че това откровение ни сложи страх в нашите сърца, където Бог казва, че онзи, който ще бъде в твоя дом, ще пазя на него, но също казва, че онзи, който не подчинява с истински начин, това откровение, това обещание няма да бъде за тях. И това откровение няма да пази на тях. Те Бог ще пази на тях. Каза, че това е задължително, че отново и отново да четете книгата Кащину и да четете Коран и да подчинявайте на учението на Корана. Никой не знае, че какво ще стане. И вие, когато станахте Ахмади, много хора станаха врагове на вас. Но, вземайки това прокълятие, ако пак не пречистите своите сърца и не сте под милостта на Бога, тогава гледате колко изпитания има за вас. В преса колко има хора говорят срещу вас. И в нашето време, че хората са много говорят срещу нас. Затова Ахмади, които идват в Европа, заради тази враждебност идват. Те трябва да помнят, че работата на Бога винаги е благословена. Но ако искате част от това благословие, трябва да поправете себе си. Затова гледайте за своите дела и вяра. И каза, че винаги разгледате своята вяра и дела. Дали имате такава чиста промяна, че вашето сърце да стане място за Бога и вие да сте под ръката на Бога, трябва да разгледаме тези неща. Новите Ахмади или са стари Ахмади, обещания, вярвайки обещания Масия алейхиссалату вассалам, докато ние няма да поправим себе си, нашите дела да не станат добри, няма да имаме част тези благослови, на които се проучаваме чрез байт на обещания Масия алейхиссалату вассалам, и нито ще проучаваме помощ от Бога.
за вярата. Каза за вярата, че да станете, да изостанат всичките грехове и така вярата става по-силна. Човек да има преданност и да има страх. Това е едно семе за вярата. И когато се ражда това семе, изоставяйки грехове, се има страх, изоставяйки грехове, както едно дърво излиза от семето, ново дърво, така става човек. И след това и парите, когато дава, и така излизат колонките на това дърво. Онези хора, които ятват парите по пътя на Бога, дават зекат, харчат пари по пътя на Бога, тогава тяхното дърве става по-здраво и колонките излизат. Те дават толкова сила на това дърве, дават сила на това дърво. И така става това дърво малко по-силно. И след това, изоставайки залите желания, изоставайки залите нишания, желания, когато идват тези зали желания в сърцата и в сърцето, хора има и човек изоставайки тези желания и не върши грехове, не когато има такава състояние, че вие изоставяте грехове, тогава тези клонки на дървото, те стават по-силни и когато човек изостави своите зали желания. И след това, когато човек пази всичките клонки на своята вяра, така става дървото много строго. Тези договори, които ние правихме, ако ще пазите тези договори, всеки от нас е договор, че нашата вяра ще бъде над материалния свет. В Худамул Ахмади, младите, старите и жените и джамаат също взема този договор. Ако ще пазите този договор и ще вършите добрини, какви са тези добрини? Ако хората има задължения, постове, един обикновен Ахмади, че той да даде добър пример на другите и да не покаже лош пример на другите. Ако така ще стане, тогава тази дърво на вярата ще стане много хубаво и здраво дърво. Тези всичките неща помагат и ще правят на това дърво. И по времето, когато стане много голямо дърво, тогава ще дойде време за плод. И тогава има благословие на другата сила. Освен тази сила няма да има плод за това дърво. И когато стане такава здраво дърво, тогава с благословите на Бога и Бог дава плод на това дърво. И той получава благословите на Бога. Затова ние да бъдем праведни хора, защото и така ще поправим нашето сърце и ще имаме развитие в вярата. И много лоши неща, които са във всяка дом, има в ТВ и интернет. Ще пазим себе си от такива неща. И това е много задължително да пазим себе си от тези неща, да имаме развитие в вярата. И тогава ние ще бъдем така, че ще има плод на нас с благословите на Бога. За себе си и за своите деца. И ще поправим материалния живот и следващия живот. На едно място, обещание Масия алейхиссалату вассалам за бъдещето, блясното бъдеще на джамата каза, че това е времето за духовната битка. Дявола със своите всичките неща е нападнал на хората. Той иска, че да даде сражение на исляма. Но Бог за тази последната битка
да даде сражение на дявола. Бог е направил този джамат. Затова гледате себе си, дали ние сме такиви, че ние сме готови да имаме битка с дявола. Благословен е онзи, който познава тези неща. Малко време има, тогава ще има благослови, но ще дойде време, че Аллах ще покаже истината на този джамат като слънцето. Това време ще дойде. Тогава, когато хората ще вярват, няма да има севаб за тях. Когато ще вярата ще стане като слънцето, хората ще вярват, но няма да имат севаб. И вратата за прошката ще бъде затворена, но няма да има това състояние, което сега има. Когато хората не мислят нищо на нас, онзи, който сега вярва на мен, че той има битка със себе си, той ще гледа, че някога той ще изостави своите роднини. Няма да има развитие в бизнеса му. Хората ще псуват на него. В много държави, особено в мусулманските държави, това става. Той ще слуша тези неща, но ще има благословие на Бога, награда за него от Бога. Но когато ще дойде време, както водата идва от много високо място, и тогава, ако някой вярва, тогава няма да има сила в това време, когато севаб има, когато има изпитанията. Абу Бакр разияллаху таала анху е вярва на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Ако той изоставил всичките неща в Мека, той може да стане главен в Мека, но Бог му е дал направи владетел на света. И Умар разияллаху таала анху е вярвал в исляма и изоставил всичките неща. Нямаше пари и другите неща. И каквото ще стане, той дал своя кораб в реката, че когато той е вярвал пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че Бог не му е дал наградата, Бог дал е награда на него. Бог, когато някой дава, ако ятва за Бога, той не умира, докато да получава благословите на Бога. Първо трябва да дадем ятва, тогава има наградата. В една традиция пише, ако някой върви към Бога, Бог тича към него. Вярата е това, че ако не видим той има, той трябва да вярва. Който гледа първия луна, неговите очи са хубави очи. Но онзи, който гледа на луната на 14-та дата, ако той казва, че той гледа, той нищо не казва. Нека Бог да направи, че нашата вяра да стане по-силна, подчинявайки заповедите на Бога, да получаваме благодат на Бога, изпълняваме договора на Байт с обещания Масия алейхи салату ва салам, да показваме добър пример за истината със своите дела, тези благослови, които Бог направи на нас, да бъдем благодарени на тези благослови. Нека Бог да ни даде възможността за тези неща. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر